Здравейте, брати и сестри българи! Първо искам да ви честитя новата година по древнобългарския календар. Най-древния, най-точния календар, който ЮНЕСКО е признало за такъв и е предложило за модел на световен календар. Естествено не е прието от великите сили, така наречени. Тъй като целта е ние да не знаем кои сме, да не знаем какви сме, да не знаем откъде идваме и какво можем, за да можем да бъдем мачкани, манипулирани и така нататък. А ние трябва да го знаем, защото човек, когато взима решения, когато иска да вземе правилно решение, той трябва да ползва опита си. И ако не помни кога е бил най-прав, най-велик, най-силен, кога е взимал най-правилни решения, той няма как да ползва този опит. Също важи и за народа като народ. Ако не знаем кои сме, ако не знаем откъде идваме, ако не знаем какви сме били, ако не знаем как е била устроена как са били устроени държавите ни, какво сме правили, какъв е бил морала, ценностната ни система, ние няма как да преценим и да знаем как да направим нещата правилно. А това е важно. Мисля, че вече на всички ни е ясно, че това е едно от най-важните неща, защото в момента заради това промиване на мозъци, заради това лъгане, заради това манипулиране, ние сме една от държавите, които са най-зле в света. Един от народите, които сме най-зле в света. И не защото сме най-лош или най-глупав, напротив, по принцип толерантността, търпимостта, търпението са положителни качества. Но в българския език има един такъв израз – златната среда. Значи всичко е правилно, когато е в някакъв умерен обем, в някакъв умерен размер, когато е средно положение. Когато е прекалено, дори такива неща като толерантността, търпимостта са проблем. И то голям проблем. Виждаме го сами и го живееме сами. Кой съм аз? Аз съм един човек от народа, който от известно време вижда, че живота не отива никак на зле, че въпреки, че работим все повече, ние получаваме все по-малко и не можем да си разплатим сметките едва ли не. И както всеки човек, първо търся проблемите в себе си и грешките в себе си. Само че виждам, че грешката ми, проблема ми е, че не съм измамник, не съм крадец, не съм манипулатор. Искам да работя и да получавам това, което изкарвам, а не да лъжа другите, за да получавам пари, които не съм заслужил и така нататък. А за мен това не е проблем, за мен това е правилно. Остава варианта, че е сбъркан света, в който живееме и държавата, в която живеем. Поради тази причина от няколко години се опитвам да търся начини, варианти, как да се променят тия неща. Защо са така, причини, следствия. При мен всичко е логика. Това, което искаме, не да взимам властта, не да водим народа, не да му казваме какво да прави. Но от разговорите с много хора, които също мислят, от обсъждането на тия теми се оказва, че изводите, до които сме стигнали, са много правилни, много верни, много полезни. И затова искаме да ги споделим с всички, с целия български народ, дори с целия свят, за да могат да спрат хората да се лъжат, да могат да ги обмислят, да могат да ги припознаят, защото в момента един от най-големите проблеми е точно в това, че ни лъжат. Лъжат ни, че няма друг вариант. Това било единствения вариант. Не може без партии, не може без политици, не може без пари. Всичко ставало само с пари. И други такива схеми, които за мен са доста далеч от истината. Затова искаме да кажем какви идеи имаме, до какви изводи сме стигнали, кое как би работило и кое как би станало така, че да работи в дълъг план и то правилно, и то в полза на народа. Защото за мен, аз съм част от народа и за мен това, което е в моя полза, значи полза на народа. Аз за себе си работя, изкарвам, мога да работя, мога да изкарвам, стига да не ми пречат. Защото дребният среден частен бизнес, работниците и така нататък в последно време са мачкани. Те работят, изкарват, но не получават. Защо? Защото една малка група хора,
които са обсебили властта в целия свят, противно на всички закони и всички справедливости и така нататък, създават лобита, купуват медии, създават политики и всъщност управляват целия свят. А това не е правилно, защото тия хора, те всъщност не могат да създават. Те могат само да играят игри, да правят схеми, далавери и така нататък. А човек, който не може да създава, той не може да взима и правилни решения. Той не мисли правилно. На него мисленето му е грешно. Тия хора за мен са за лечение. Най-малкото заради алчността си. Колко пари му трябват на човек? На човек му трябват пари, колкото да живее нормално. Да искаш ти да събереш всичките пари на света, това за мен е психическо отклонение. Тия хора са за лечение. И те трябва всичко друго, но не и да ги оставяме да управляват света, да управляват страната ни, да управляват живота ни. Живота и бъдещето на децата ни. Всички в момента в България ни обясняват как трябвало да се печели от образование, трябвало да се печели от здравеопазване, трябвало да се печели от наука, трябвало да се печели от култура и така нататък. Добре, за тия хора в български език има един много точен израз, готови да продадат и майка си. Тия хора ли трябва да ни управляват? Защото факт е в момента, че такива хора ни управляват. За мен не трябва такива хора изобщо да бъдат допускани до някакви положения, където трябва да взимат каквито и да било решенията. Какво остава да управляват живота ни? Поради тази причина искам да споделя нещата, до които сме стигнали, защото пак казвам, повтарям се, но борбата всъщност е между доброто и злото. Има хора, много хора, които в стремеж си да правят добро, се опитват да помагат на деца болни, на възрастни хора болни и в неравностойно и в лошо положение, на инвалиди, на какво ли още не. Добре, ние също помагаме, когато можем и с каквото можем. Но колко деца, колко възрастни, колко хора ще спасим по този начин? 1, 2, 3, 5, 10, 20, в най-добрия случай. 100 да са, 200 да са, но няма да спасим всички. Аз искам да спасим всички, искам да няма такива деца, да няма такива възрастни хора, всеки да може да живее нормално, всеки човек да живее като човек, а не като скот. Това можем да постигнем единствено, като вкараме нормален ред за управление, като вкараме в управлението хора, които могат да взимат правилни решения, искат да взимат правилни решения и го правят. Така че държавата да се управлява правилно, държавата да се грижи за всички тия неща, държавата да прави това, което и е задължение. Тогава ние да искаме да правим добро, пак ще можем, но ще можем да надграждаме върху това, което е направила държавата, а не да трябва да компенсираме нейните бъгове и нейните проблеми. И това, че една шепа хора искат да откраднат всичко и всички други да мрат. Провежда се откровен геноцид. Ние дори през турско робство не е имало такъв вариант да сме намалели с 30%, повечето българи да са в чужбина и така нататък. Такова чудо не е имало никога. По време на турското робство е имало десятък. 10% данък в момента само осигуровките с 35%, отделно здравно осигуряване 6 или 8 ли, което ще надигнете още хиляди работи, ДДС 20%. За какво работим ние? Нямам нищо напротив да си плащаме дължимото на държавата, но тя да го използва и то да бъде използвано за това, за което е нужно, за това, което трябва. А в момента какво става? Всичко се краде, всичко се раздава като бонуси и така нататък. И в същото време няма пари за здравеопазване, няма пари за образование, няма пари за социални дейности. Не е нормално. И което е по-важно, освен че не е нормално, това не е и законно. Защото в Конституцията се казва така: цялата власт проистича от народа. Тя се изпълнява непосредствено и чрез институциите, предвидени в този закон. Това е член 1, алинея 2. Алинея 3 гласи друго. Също. Никоя човек, организация, институция или така нататък няма право да си присвоява народния суверенитет. А какво се получава в случая? Една прослойка, условно наречена, която условно наричам партиен елит в кавички, защото няма нищо елитно в нея, освен елитни по кражби, по далавери и по манипулации, са си присвоили властта и живеят се като представители на народа, въпреки че изобщо не са, защото тази избирателна система изобщо не избира представители на народа. Ще ви кажа защо. В момента народа е изнемогва, няма пари за елементарни нужди и така нататък. В същото време в избирателната система избора
издигането на кандидатите, предизборни кампании, така нататък, всичко става с пари. И то не с малко пари, с много пари. Точно определени пари. Къде го тогава ролята на народа? Народа трябвало да избира. Ама за да избира, кой да определя бъдещето му, кой да определя бъдещето на децата му, кой да определя живота му, той трябва да направи информиран избор, така наречения. В смисъл да вземе решение на базата на реална информация. Каква реална информация ще му бъде дадена на него с реклами платени, с платен пиар, с информация дошла само от средствата за масова дезинформация, тъй като е платена и тя няма никакво изискване да е вярна. Какво избираме тогава? Кой избира? Никой. Проблема обаче основно е и в нас самите. Защото свикнахме да се водим, свикнахме да слушаме кой какво ни говори, свикнахме да вярваме, в същото време, дори когато не вярваме, пак свикнахме да вярваме. Чакаме някой да стигне до нас, някой да ни намери и да ни убеди, ние да го подкрепим. Хора, кого да подкрепим? Значи този човек трябва да е един от нас. Ако ни обяснява да му дадем власт, значи той иска да използва за себе си, а не в наш интерес на народа. Ако искаме някой да работи в интерес на народа, трябва ние да го намерим и ние да го убедим. Тогава ще има нашия интерес. Той, ако иска, ще да положи сума усилия и така нататък, като естествено, че иска да се облагодетелства от тази работа. Тия с големите пари, за които говорих преди малко, инвестират доста пари точно в това. Те затова правят инвестиция, защото гонят връщане с печалба от тази инвестиция. Значи, ако искаме да се случват нещата за нас, да работят за нас, трябва ние да ги направим. Ние да се потрудим, ние да се помъчим, така че да ги наредим както трябва и както е правилно. За тая цел, как трябва да станат според нас нещата? Първо, всичко трябва да е абсолютно на териториален принцип. По блокове, по входове, по квартали и така нататък. Първо, трябва да се съберем по блокове. 10 избират един. Всеки 10 човека избират един. Преди това, обаче, трябва средствата за масова дезинформация. Всъщност това всичко трябва да стане контролирано, регулирано като държавна политика. В смисъл, това трябва да е държавен начин на избор. Така трябва да се промени системата. Ако става на произволен принцип, има проблем. Защото могат да влязат хора с лобита, хора с подкрепа, която имат и така нататък, и тогава всичко се опоручава. Значи, говорим за държавно организирани избори. Първо, събират се на териториален принцип по входове или в малките населени места по квартали. Всеки 10 избира един. Средствата за масова информация, които вече са контролирани и са само държавни, защото това също е противоконституционно, при условие, че медиите станаха власт и то огромна власт, те да могат да са частни, да могат да излъчват каквото си искат и така нататък. Всяка една власт трябва да е в ръцете на народа. Това гласи Конституцията и това гласи всеки един нормален, всяко нормално мислене. Така трябва да бъде в живота. Народа е суверен на всяка една държава. Така че при това положение медиите могат да бъдат средствата за масова информация. Всъщност медии нека да има частни, нека се излъчват предавания забавни, нека се излъчват филми и така нататък. Това няма никакви проблеми. Но средствата за масова информация трябва да бъдат под контрол на държавата, която да е от народа и да бъдат задължени да предоставят само вярна, проверена информация. Като такава. За да има ред и да има хората наистина бъдат информирани, а не манипулирани. По тази причина, както казах, във всеки вход, всеки квартал се събират, избират от 10-1. Преди това още се обяснява в кампанията, че вие търсите не кой ви харесва, на кой да дадете властта, а търсите човек, на който бихте потърсили съвет, когато имате нужда да вземете правилно решение. Човек, на който бихте оставили децата си, ако трябва да си отидете от този свят. Човек, който ще поеме това задължението да взима решение с нужната отговорност. Човек, който има необходимия морал и необходимия капацитет, смисъл умствен и така нататък да взима правилно решение. Смисъл, който се е научил да ги взима. Той умственият капацитет е въпрос на тренираност за мен. Това не са някакви, кой знае какви способности. Просто човек, колкото повече мисли, в природата е така. Едно нещо, колкото повече го използваш, толкова повече го тренираш, то почва да работи по-добре. Значи тези, които мислят, тези, които взимат правилно решение. Тук не говоря за образование, не говоря за професионализъм, защото и Лао Цзъ е казал: мъдрият човек не е начетен. Начетеният не е мъдър.
Значи тук търсиме мъдрите хора, тези, които се учат, тези, които не взимат правилно решение. Да, професионалисти ще има на заплата, които ще дават варианти на решения, но тези, които ще взимат решенията, кой от всички варианти да бъде, ще претеглят минусите, плюсовете, лошите и добрите страни на едно нещо и ще решават кое да стане и кое да бъде, те трябва да са такива мъдри, да могат да взимат правилни решения. Това е най-важното. Да. Търсиме най-мъдрите, най-достойните, най-моралните и най-малко алчните, иначе да казвам. Така, тези хора от 10-1 се събират на свой ред вече в квартала или в блока или така нататък и на свой ред също избират от 10-1. От един етап нататък, където вече хората не се познават толкова добре, неща ще бъдат организирани така. 1, 2, 3, 5 дни, колкото е нужно. Тия хора, които са избрани, ще водят дебати върху актуални въпроси. Примерно, здравеопазването, образованието, социална политика, такива неща, които действително има проблем в тях. За да можат да преценят кои от тях как мислят, как разсъждават, колко правилно преценяват нещата, каква преценка имат и вече на свой ред да изберат по един от 10. Същото продължава нагоре. Следващите избират един от 10. По този начин се формира една структура, както е нервната система, както е кръвоносната система, както е кореновата система. Това, което природата ни показва. Значи, десетници, стотници, хилядници, десетохилядници, стохилядници, милионници. Стохилядниците са 70 човека, милионниците са 7 човека. И държавен глава. При всички случаи трябва да има държавен глава, защото най-малкото някой ще трябва да е представител на длъжност. Той обаче няма да бъде държавен глава в смисъл, че само той ще коли и беси, ще решава и така нататък. В древните български държави, които са основа и на тази система, и в които системата е била подобна, само че тя е била на родов принцип, тъй като ние в момента разбихме родовете, трудно ще се получи, може би в бъдеще и така да стане. Значи, княза Канас Юбиги е княз у Бога, нали, първообраза. Той е бил монарх. И въпреки това, съвета на боилите във всеки един момент е можел да го махне от вас, ако той води държавата в грешна посока, ако не прави нещата както трябва, не взима правилни решения и други подобни. Значи, задължително при тази система трябва да има такъв момент. Всеки един, който е избран в тази система и който е влязъл в тази система за взимане на решение, да може да бъде подменен във всеки един момент, ако той не работи правилно. Защото далеч сме от мисълта, че от първия път всичко ще се получи перфектно и няма да има бъгове. Другото, което е, властта тя развращава, казано е и тая мъдрост, и нищо чудно някои от хората се поблазнат и да започнат наистина да използват властта, а не да приемат нещата като задължение и отговорност. Затова трябва да има система, която всеки един момент да може да подмени всеки, който не прави правилно нещата. От тук нататък също, много важно, трябва всеки опит за намеса, за влияние върху избора на хората, върху това кого ще изберат и така нататък, от лобита, от организация, от едно друго, да бъде третиран като национално предателство. Защото такъв опит за влияние, той има причина. Тази причина може да бъде единствено и само корисни цели. Всеки, който иска да влезе в управлението, той иска власт. А щом иска власт, той ще използва за собствена облага, а не да работи в интерес на народа. Това ще е начин да се парират парите, да се парира влиянието на парите и това, което в момента се получава, парите, лобитата, капитала да диктуват правилата и да взимат решенията, да управляват държавите. Държавите трябва да ги управляват народа. Капитала, бизнеса, той работи, за да изкарва пари. На него това му възнаграждението, че той ще изкарва пари. Другото, му е задължение по-скоро да внася достатъчно средства в държавата, тъй като благодарение на нея работи, да помага където както може и така нататък. Основното, което е да бъде по всякакъв начин предотвратен на възможността за влияние на парите върху всички тия процеси, включително чрез лобита, чрез организации, чрез хора и прочее. Искаме ли нещо да стане правилно, трябва да си го направим ние хората. Трябва ние да сме ангажирани, с това почнах. Трябва ние да се борим, ние да се трудим. Така, обикновено хората казват, ама това няма как да стане. А защо няма как да стане?
При условие, че народа, целият народ го разбере, осмисли и прецени, че е правилно, кой ще ни спре? Ма как ще стане? С революция. Историята казвам, не говорим, като взимаме правилни решения, трябва да ползваме опита си и да се учим от грешките и на другите. Историята показва, всяко една промяна, която е радикална, която е кардинална, става с революция. Въпросът обаче е друг. Статистиката на повече революция е такава, че народа се дига, когато вече не може да търпи нещата. Дига се, пролива кръв, обикновено собствената си кръв, защото повечето пострадали са от народа. Дали ще са на протестиращи, дали ще са полицаи, няма значение. Ние всички сме членове на народа. Всички сме част от този народ. Така, пролива собствената си кръв, а след това, тъй като не знае какво да прави с властта, идват следващите експлоататори, които почват да си редат нещата в свой интерес и почват пак да гледат основно своя интерес. Значи, ако искаме нещата да станат правилно, ние трябва да се потрудим, ние трябва да ги наредим, ние трябва да знаем, да сме осмислили за какво става въпрос. И когато се вдигнем, да знаем за какво става въпрос и какво трябва да направим. Да знаем защо се вдигаме. Да не може да ни организират платени протестчета, манипулирани, на които да ни карат да викаме оставка, за да се рестартира цялата система и така нататък, на които да ни обясняват как трябвало да има професионален изборен кодекс. Добре, професията е нещо, с което човек си изкарва хляба. Значи там парите влияят пряко. Как тогава? Кое ще му е независимото при условие, че на професионален принцип трябва да се издигат? Там работодателите веднага ще кажат кой трябва да стане и това е. В противен случай изчезваш или ти съсипват кариера или така нататък. Значи, това е вариант, който не би работил според мен. Пряка демокрация с референдуми. На този етап не. Да, когато се организират нещата по този начин, по който говорим, тогава вече няма проблем. Ще има политика за духовност на народа, за образование правилно на хората, а не като до сега дебилизиране на обществото. Тогава вече да, правилните решения могат да се взимат с референдуми, защото хората леко по леко ще започнали да взимат решения, да са научили да взимат правилни решения и как се взимат правилни решения. В момента всеки един референдум със средствата за масова дезинформация може да бъде обърнат тотално обратно. В изгода на тия, които ги държат. Демек на крупния капитал. И оттам нататък какво правим? Само дето ще ни обясняват, че това вие го искахте, вие си го решихте. Никой нищо не можете да кажете. Да, пряка демокрация съм съгласен, но от един момент нататък, в който самото управление, самия контрол на тия неща е в ръцете на държавата. Средствата за масова информация са в ръцете на държавата, и на народа, не на държавата. Защото те и в момента са в ръцете на някаква държава, която обаче не е на народа. Какъв е начинът да стане това нещо? Пак казвам, с революция. Но не е задължително, даже напротив. Желателно е революцията да не е кървава, а напротив да е мирна и разумна. Ако излеземе 2 милиона, се съберем на центъра на София, пред президентството, кой ще ни каже, че не можем да направим еди какво си? Няма такива. Полицията ще е с нас. Целта, реално погледнато, те са част от народа. Целта е точно тази, да се мобилизираме ние хората, за да подкрепим полицайите да си свършат работата, да затворят престъпниците и да се организира създаването на нова система на управление. Нова избирателна система, която да създаде нужните структури, за да се управлява държавата правилно. Тая система дори няма нужда да има мандатност. Защото при условие, че тия хора работят правилно, нека работят, защо трябва да се спират? Те няма да отиват като сега за 4 години, постоянно да седат там, да си зарязват работа, бизнес, всичко. Кой кадърен, кой нормален човек си зарежа работа, кариера, бизнес и едно друго да е 4 години да се занимава само с управлението и хората го псуват, защото той вече губи реалност, губи представа за реалността. Това е първата манипулация, с която системата кара всички свестни, всички кадърни хора сами да не искат да влязат в нея. Вие сте свидетели, всеки един човек, който се ска, не, аз не искам да се занимава с тия глупости. Значи, хората, които ще управляват, трябва да си работят. Трябва да седат по местата и да се работят. Те ще взимат само решенията. Ще се събират един път, 2 пъти, 3 пъти, 4 пъти на месец, ако трябва. Ще взимат решения, както са в момента общински съвети. Но друго, през останалото време ще си гледат работата. Ще си бъдат при хората, които са ги избрали и в реалността. Няма да ходят някъде нагоре, да си живеят като богоизбрани или нещо от този сорт. Това е също едно от основните неща.
за да може всичко да работи правилно. Да, ще имат пълен контрол на дейността им, за да не могат те да злоупотребят заплащането им. Няма да имат заплащане. За да няма хора, които отиват за това да взимат едни много хубави пари, трябва да нямат заплащане. Ще имат обезщетение за загубеното време, за времето, което се дали в полза на народа. Примерно, за предходната година всеки има подадена данъчна декларация. Спрямо нея той изкарал толкова и толкова пари, което на ден прави по еди каква си сума. Значи, той примерно този месец е бил в заседания, в други неща и така нататък в полза на народа и на държавата толкова и толкова време, за което получава по толкова и толкова пари на ден, плюс разходите, които е съвсем справедливо. Как да не станат нещата тогава? Естествено, че ще станат. Всеки момент, в който почне нещо да не е както трябва, се променя този човек. 10 разговора де-факто могат да махнат всеки един и да организират смянето му с друг. И тази система работи постоянно. Ще има администрация. Когато тия хора взимат решение, тия решения ще се дадат за изпълнение на администрацията. Тя ще бъде на заплати и няма да взима решение. Тя има задължението само да реализира решенията на тези, които решават. А решенията ще бъдат взимани на различните нива. Смисъл. Имате проблем в хода. Събирате тримата, които са ви десетници, казвате им какво трябва да се направи. Те на събирането на десетниците, да речем в края на седмицата, взимат решение как трябва да станат нещата, подават ги на администрацията за изпълнение. Ако тя не го изпълни, трябва да има основателна причина. Ако няма, наказание, включително и уволнение и така нататък. Администрацията ще се назначава точно тези десетници, стотници, хилядници и така нататък от хората, които ще решават всъщност. И така и всичко ще работи. Другото, което е, дори нещо да не е както трябва, дори нещо да не работи както трябва, тия хора ще са най-способните, най-трезвомислещите, най-мъдрите. Те ще го измислят как да стане. Да седна да ви обяснявам какво трябва да стане след промяната на системата и така нататък. Това значи, че аз искам да съм в системата и аз искам да поема управлението. Не, аз не искам. Да, ако народа каже, не, ти трябва да бъдеш или ти трябва да бъдеш в тия неща, аз си поемам отговорностите. Всеки мъж би трябвало да си поема отговорностите. Но не искам. Защото като всеки свестен човек и аз не искам да бъда част от тия неща. В края на краищата обаче ми е ясно, че за да има бъдеще и аз, и децата ми, и семейството ми и така нататък, тази работа трябва да се свършим ние. Тя се чака нас и докато чакаме някой друг да ни я свърши, тя ще се е по-зле. Няма как да чакаме на готово някой да не свърши нещата. Има една древна българска приказка за неволята. Значи като видим, че нещата не се случват, викаме неволята. И тогава се случват. Най-вероятно ще пропусна нещо. Най-вероятно ще станат нещата. Относно това, че как революцията да бъде безкръвна. Казвам, значи тая избирателна система, която в момента, тя е противоконституционна. Излизаме с искане. Примерно, събираме се 2 милиона души. Няма кой да ни каже, че не сме представители на народа, защото управляващите в момента са избрани с доста по-малко. И си казваме думата. Господин президент, искаме да обявите извънредното положение, в което се намира държавата в момента, на основание на нарушение на член 1, алинея 2 и алинея 3 от Конституцията, на основание на това, че народа е намалял с 30% за последните 30 години, промишлеността е тотално погубена, икономиката е тотално погубена, голяма част от българите са в чужбина избягали, защото тук нямат алтернатива за прехрана и за съществуване, съсипване на образование, здравеопазване и всякакви други. Значи, нещата, които са причините за това извънредно положение, те са, няма да им стигне времето само тях да описам. Така, според законите в страната, деяние представлява всяко виновно действие или бездействие. При условие, че народа, една голяма представителна част от него, се е вдигнала, отишла е на место, за да си каже волята. Ако президента откаже да изпълни, това ще е деяние виновно. Така че не мисля, че ще откаже. Да, питаха го и той каза, че това били глупости. Глупости са да, когато сме примерно 500 000 човек, но когато сме 1 или 2 милиона, и това говорим за един ден. Значи всеки може да си вземе отпуска, когато се обяви този ден. Ако не го пуснат отпуска, може да си дори да не иде на работа самоотлъчка, за самоотлъчка се уволнява след третия ден. Значи един ден самоотлъчка да направи, няма кой да го уволни. Да не говорим, че работодателите, тия, които са чисти, тия, които са българи,
те ще пуснат хората, въпреки че им е заповядано, въпреки че има такова, при условие, че виждат, че има реален начин, реална алтернатива, нещата да се направят и да се направят така, че да работят добре, да работят за българския, местния бизнес, а не за чуждите капитали и корпорации. Аз не мисля, че някой ще спре хората си, каквато ще заповед да им. В момента всеки гледа да оцелява, гледа да слуша системата, защото от нея му зависят много неща. Но когато, и защото най-важното, всички смятат, че няма алтернатива, няма начин как да се променят нещата. При условие, че има начин как да се променят нещата. Мисля, че всички имаме светлина в тунела, към която можем да тръгнем съвсем спокойно. Точно заради това не искаме ние да организираме, ние да създаваме, ние да водиме хората. Значи водач е той, който хората следват заради нещата, които прави, заради мисленето, което има, заради решенията, които взима и така нататък. Стигнали до там да се бори за водач, значи не става за тази работа. Той е водач, когато го следват без той да иска. Стадото се води от овчари и от кучета. Ако искаме да сме стадо, тогава трябва да чакаме някой да дойде да ни води и да ни обещава. Но глутницата, тя сама избира водача и сама го следва. И когато той почне да прави нещата неправилно, тя го изяжда и слага друг на него место. Така както е било в древните български държави. Така че, нека да бъдем глутница, тогава няма да сме стадо. Благодаря на всички, вероятно ще има и други клипове, защото се очерта много дълъг. Надявам се да ви е бил интересен и да е полезен. И така, действайте, тази работа нас чака. Няма кой да ни свърши. Честита нова година!